Как да бъде сменена батерията на ключа на Ford S Max. Ето това е ключа. Така изглежда. Нужна е батерийка CR2032. Взех варта в случая. И съответно ни е нужна една плоска отверка или фазомер, който да използваме. Така, трябва да се забележи двете копчета, които са отстрани на самия ключ. Ето ги. Те трябва да се задържат и в задната част на самия ключ трябва е това капаче да изскочи леко. Ето го. Ето го. И се отваря. Просто капачето пада. Там се намира и ключа на колата. Вади се. След това ето тук в този отвор трябва просто да се натисне с фазомера. Ето го този отвор. Вътре трябва да се натисне и изкача капачето отпред. Когато се натисне, ето тук, ето това нещо, то е съставено от две части. Едната част остава в едната половина, а в другата част остава в самия ключ. Натиска се, задържат се тези две копчета отново и се натиска. Може малко сила, ако не от дълго време не е отварен. Понеже малко по-трудно излиза ключа от тая страна, капачето, ще го направя от другата страна. Ето вече се отвори и го отварям напълно. Вече е готово. И ето така изглежда отвътре самия ключ и батерията. Батерията се вади и се поставя новата батерия. И го сглобяваме обратно. Ето така изглежда също по този начин от тази страна. Сглобяваме обратно. Ключът трябва да се постави вътре в тая дупка. Вкара се ключа и се затваря отново капачето отзад и ключа вече е готов за използване.